На водопой. На водопой ще ходим. На Таралешко отиваме на водопой. Ето така да мога му звъни телефона. Наборе. Ето така балкана съм. А? Карам мотора, о, Коста. Малко забележителности. Какво съм ти, бе? Така групата се събира. Един по един прииждат. Аз съм горе на касино само. Тук мачаме да скузам. Къде си ти, бе? Бати Живко, бати Янко. То тук спращи, бе. Защото ние тук трябва да дойдат. Ма тя Таралешкото шма е там отгоре, бе. Чумата не е така отдолу. Къде отгоре? Ще ми кажеш. Хубаво, айде. Не трябва да ти кажа. Айде, бе, ти имаш степенка, дръпни само, да, бе.